Макар и художник, или по-точно именно заради творческия си поглед към света, Лидия Ковачева успява да създаде уникален метод за лечение, с който вписва името на България в световното здравеопазване. Днес диетолози от различни точки на планетата прилагат създаденото от Лидия. Лидия Ковачева спаси Юрий Ангелов, за да говори пред вас сега. Основното в системата на Лидия Ковачева е това, че предоставя този комфорт в организма, че той, пускайки своите генетични програми, да може да възстанови себе си по естествен път. Най-полезно, най-евтино, ако щете за нас самите, е да се храним с жива храна, с естествена храна, да се научим да се лекуваме с храна. Лидия Ковачева ме спаси живота. Тя промени моя живот, тя спаси моя живот. Щом и в Америка, и в Съветския съюз пропагандират един и същи начин на лечение и на хранене, значи истината е там. Макар системата на Лидия Ковачева да изглежда доста елементарна, тя лекува тежки хронични заболявания, включително и автоимунни. Храната е лекарство. Болката е наш приятел. Живота, здравето и щастието заслужава този, който умее да се бори за тях.